В това клипче ще говорим за Pinterest, защото забелязах, че ви е интересна тема. Ще ви разкрия малко подробности относно самото приложение. Аз също наскоро открих това приложение и работата, което то може да ми свърши, защото също не бях запозната така добре с него. Pinterest е интересна платформа. Pinterest се води тип Google, Search Engine, нали, търсачка, в която да намериш помощ с нещата, които ти трябват, или в дадената ниша, в която търсиш нещо, да се ориентираш по-лесно. Но идеята на Pinterest е следната. Те не обичат директна продажба. В смисъл. Ти можеш да прикачиш линк към всеки един пин, но този пин може да не бъде одобрен и да не бъде показван на повече хора, ако идеята в него е директна продажба. Идеята на Pinterest е хората вътре да си помагат, да решават проблеми. Смисъл такъв, ако ти прикачиш линк, той трябва да бъде или към твой сайт, който да е свързан с дадения продукт, или към твой блог, който да обяснява за дадения продукт, но не е окей да качваш директно продукта, който искаш да предложиш на хората. Трябва да създадеш пина така, че той да е полезен и да помага за решение на проблем. Другото основно нещо е, че ако искате да го ползвате по този начин, задължително трябва да създадете бизнес акаунт, не обикновен, защото вътре има доста инструменти, които ще ви помагат да следите статистиките си, как се движат пиновете, колко гледания имат, колко запазвания, колко кликвания върху линковете, които поставяте вътре. Това е много важно нещо в случая. Ето това е моят акаунт, който аз създадох преди около няма и 10 дена. В случая друго важно нещо в Pinterest е, ето сега ще ви покажа, че тук последователите не са важни. Въпреки че имам 3 последователи, аз за тези 10 на дена вече имам 16 200 месечни прегледа, които съм постигнала. Още нещо съществено е, че всеки ден трябва да бъдете постоянни и да качвате своите пинове, за да може Pinterest да разбере, че вие сте сериозни и да показва вашата информация. Ето сега ще ви покажа. Когато е бизнес акаунта, имате тези анализи. Ето в случая моят анализ, който е за около 10 на дена, защото все още нямам месец. Ето това са цифрите, които съм успяла да постигна за толкова кратко време. Ако сте решили да се занимавате с дигитален или афилиейт маркетинг, Pinterest е една уникална платформа, която може да ви помогне, стига да разберете как правилно да я използвате. Ако това ви е интересно, ако искате да направя обучително клипче, дълго, подробно, как да създадете своя профил, как да настроите, как да създавате пинове, какво трябва да съдържат тези пинове, моля поставете коментари и аз ще създам такова обучение за вас. Надявам се да ви е било интересно.